Истинското му име е дълго като влакова композиция – Луи Жермен Давид Дюфинес дю Лагарза. Роден е на 31 юли 1914 г. в Курбевоа, Франция. Луи показва много таланти от ранно детство. Момчето говори свободно френски, английски и испански, рисува и свири на пиано. Но неговият малък ръст, весели гримаси и избухлив нрав не му позволяват да го вземат на сериозно. В трудовата му биография се записват всевъзможни дейности. Занимава се с счетоводство, работи като кожухар, чистач на обувки, занимава се и с търговия. На 27 години попада в театъра като декоратор. По-късно дебютира и на екрана във филма «Изкушението на Барбизон». Голямата му страст обаче е пианото. Работи като пианист в нощен бар, докато през деня ходи на уроци в театрално училище. Сериозно се занимава с инструмента, а понякога дори пише и собствени композиции. Луи Дюфинес отначало започва работа като комик в парижките нощни клубове и в радиото. Появява се в епизодични роли в 75 филма, преди да бъде забелязан за първи път. Това се случва в комедията «Ни чул, ни видял» през 1958 година, когато Дюфинес вече е на 44 години, но показва качества на уникален комик. Световната слава започва през 1960 година, след виртуозните му изпълнения в комедиите «Полицаят от Сент-Тропе», трилогията «Фантомас», «Голямата разходка», «Глупакът», «Голямата ваканция». В началото на 70-те години Луи Дюфинес се снима много активно. Известни филми от този период са «Човекът оркестър», «Полицаят се пенсионира», «Лудостта на величията», «Кацнал на едно дърво», «Скъперникът», «Зелева супа». Независимо от кариерата на филмова звезда, играе и на театрална сцена в спектакли на класическия френски театър. Като аристократ, който обожава жена си, Жана Бартелеми дю Мопасан, с която има 2 сина, и замъка в Нант, Луи Дюфинес живее като през 19 век. Не обича да шофира, но често ходи на риболов и отглежда рози. Луи Дюфинес се снима в над 150 филма и е бил сценарист и режисьор на някой от тях. Удостоен е с титлата Рицар на честта от Френския почетен легион през 1973 година и награда Сезар за цялостно творчество през 1980 година. Като филантроп подкрепя редица благотворителни организации през цялата си кариера,
включително организации, които помагат на деца с увреждания и нуждаещи се от медицински грижи. След приключването на снимките на полицаят и полицайките, на 27 януари 1983 г. Луи Дюфинес умира в дома си в Нант от инфаркт. Колкото и години да минат, Луи Дюфинес остава най-известният френски комедиен актьор. Ah non! Ah non, il n'a pas le droit, hein! Il n'a pas le droit! Belle robe vermeille, un peu violette, bel éclat, c'est un Bordeaux, un grand Bordeaux. Un peu de pourriture noble en suspension, les impuretés descendent lentement. Ce vin a 23 ans. C'est un 53, une très grande année. Le vin, c'est la terre. Celle-ci est légèrement graveleuse. C'est un médoc. Le vin, c'est aussi le soleil. Ce vin a profité d'une belle exposition sud-ouest sur un coteau de bonne pente. C'est un Saint-Julien. Château Léoville-Lascaz, 1953. Exact! Човекът с 40 лица в минута.